Здравейте и добре дошли в редакцията на Вестник Стършъл. Казвам се Ивайло Нинов и вече повече от 40 години рисувам карикатури за вестника. Моята цел е да ви помогна в първите ви стъпки като начинаещи художници-карикатуристи и в края на този курс да свикнете смело да изразявате графично своето чувство за хумор и гражданска позиция. Курсът е разделен на 3 модула. В модул 1 ще се запознаете с различните видове карикатури и майсторите на всеки жанр. Изучаването на изкуството на великите световни и български карикатуристи е ключово, за да откриете своя път и своя стил на рисуване. В модул 2 ще научите повече за градивните елементи на карикатурата и начина им на разпространение в днешно време. Ще продължим както да се връщаме назад във времето с историята на вестника и неговите карикатуристи, така и обратно в настоящето с съвременните български майстори, от които да почерпим вдъхновение. Последният трети модул съдържа практическата част на курса. В него ще ви демонстрирам моят личен процес на работа. В рамките на минути ще научите това, което аз съм учил и прилагам повече от 40 години. От концепция в карикатурата до рисуване на чернова, правене на корекции, оформяне на белова и финална дигитална обработка. В края на този модул ще сте подготвени с всички инструменти за рисуване на карикатура и разпространението ѝ към издатели в социални мрежи. В рамките на курса ще имате няколко кратки теста, които да помогнат да затвърдят познаването ви на различните жанрове и карикатуристи, както и ще имате възможност по желание да ми изпратите ваши карикатури за обратна връзка. Курсът завършва с една финална задача. Да нарисувате карикатура в стил по ваш избор. Политическа, хумористична, портретна, изцяло каквато ви вълнува вас самите. Дори и да не стане от първия път, ще ви помогна с обратна връзка и насоки, за да надградите своето творение и когато то е готово, ще го публикуваме в сайта на Стършъл, както и ще получите сертификат за завършване на обучението. Предстоят ви интересни дни и седмици с курса за карикатуристи. Като моя съвет към вас е нито да бавите и отлагате последващите уроци твърде много във времето, нито да бързате прекалено много. Изберете си темп на учение, който ви е удобен и приятен и отделете време за самостоятелно четене, търсене в интерес, разглеждане на карикатури, тъй като за да станете добри карикатуристи, е необходимо сами за себе си да видите кое изглежда добре, кое работи, кое ви грабва в окото, вниманието и въображението. Каня ви да изпращате свои творби без никакво притеснение, които да прегледам и да ви върна в обратна връзка и да конкретни съвети как да подобрите рисунката си. Искрено ви пожелавам успех и приятно учене с Стършъл.